Първо основно училище Васил Левски в първи район на град Костинброд. Има изключително специална политика към децата със специалните образователни изисквания и това не е от сега. Това е от времето, когато нямаш такъв термин специални деца със специални образователни изисквания. Аз съм директор от 23 години и още 2001 година при нас учиха деца 2-3, които имаха проблеми с усвояването на учебни материал и тогава тези деца се пращаха в помощно училище. Имаше родители, които с големи горещи молби казваха, ние не искаме там да го запишем, може ли да учат тук. Тогава благодарение на 2-3 учителки, които се заеха специално да подпомагат почти така още един работен ден с децата, 2-3 деца останаха в училището. Една от учителките е Таня Иванова, която в момента е заместник директор, която работи с едно дете след обяд, за да може да го грамоти, да не отиде в помощно училище. Нямате си не представа каква е благодарността на една майка и на нови родители, когато детето започва вече да се обучава като едно нормално дете, без да има проблеми и това дете в момента даже е вече голям, работи при нас като помощен персонал и е изключително грамотен и това се дължи на освен на госпожата в началния етап Таня Иванова и следващите учители, които го поеха и работеха с него допълнително, като класен ръководител беше Русанка Колева. Тогава видяхме, че имаме някакъв проблем всички учители да работиме с тези деца. Нямахме подготовката и нашето училище беше едно от първите, които алармира за този проблем. Успяхме със собствени сили и изключително съдействието на в момента ресурси на учител логопед Десислава Евтимова да направим национална конференция. Поканихме от всички градове и общини учители, които работят с подобни деца, да си обменим опит. Поканихме преподаватели от Софийския университет, професори, доценти, с които дискутирахме. И тогава направихме един съобразен откриване на един такъв кабинет, който да подпомагаме такива деца много преди да се говори за термина деца със специални образователни изисквания. Това беше 2003 година. Има го документирано този момент, когато откривахме такъв кабинет да подпомагаме тези деца. Сега, когато вече и закона, и наредбите дадаха достатъчно указания как да се работи с тези деца, ние разполагаме с 2 ресурсни кабинета, разполагаме с 2 логопедични кабинета, с един прекрасен учител, логопед Десислава Евтимова, с психолог, ресурсен учител и тук на място по всякакъв начин подпомагаме тези деца, защото тези деца имат най-вече нужда от една социализация, от помощ и най-вече от толерантност към останалите ученици. Това се възпитава във времето, това не е лесно постижимо, но всички учители са погълнати от тази мисия, защото за нас ученика е този, който всъщност осмисля и образованието, и нашата работа. Ние сме тук заради тях и не сме отказали помощ на никого. И сега си спомням един такъв случай пак в далечното минало, когато нямаше деца с специални образователни изисквания, но имаше случаи, които тези деца, които имаха проблеми, не ги приемаха в обикновеното училище, идваха тук, майките казах, може ли да го запишем. Не сме отказвали на никого, въпреки че ни беше много трудно да работим, ние имахме самите нужда от помощ. Но така или иначе помогнахме тези неща и удоволствието от това да ги видиш вече пораснали, вече родители, да ни казват благодарение на вас, ние сме такива, каквито сме, това е всъщност най-голямата ни награда. Базата е изключително добра, във всяка класна стая има дисплей, могат да работят с модерни и съвременни детектически материали и техники. Това е единственото училище, което в начален етап се изучават информационни технологии, кабинет, учител, който е подготвен. Това е главният учител Поли Масларо, който води информационните технологии. Предлагаме изключително възможност за изяви на талантите, вокална група, танцов състав, мажоретен състав и най-вече една уютна обстановка, където може да се хранят, могат да играят, могат да се забавляват. В всички коридори има диванчета, могат да ползват интернета безплатно и изключително голям двор, където освен да играят, нашето училище е иновативно, с поделена градина, с поделена трапеза, там могат да съдат зеленчуци, плодове, после да ги събират, да ги окупават и това е нещо, което наистина, освен че ги социализира, прави живота им осмислен и децата там наистина се учават да живеят, да учат и да играят заедно.